Я съм про ГМБГ. Днес ще играем Mega Knight Challenger. Ето го дека. Ако искате го копирайте. И... Първо... Да видим. Epic Sunday имаме. Имаме екзекушно, защото нещо. Чакайте малко да видите. Да видите всичките ми карти. Чакайте. Вижте сега, аз съм на зарядно и зато можете да чувате този кабел. Вижте, аз нямам лава хантайс юзер, грейярд, майнър, спарки, дълог, принцеса, електро, ламбър, джак, найтвич, бандит, хил и кенън карт. И аз съм на трета арена, няма как да имам кенън карт и хил, така че само може да започнем просто с батала на Мега Найта. Надявам се да стигне до петата победа. Не играя за Джан Чес. И започваме. Тактика мисля.
Искам петата победа. Хайде. Ами, от тях и тя тази бата урон. Oh,
как ще стане. Yeah!
Sehingga aku sudah. Ini udah. Huruf. Saya знаю, как это спичка. Меняем хорд. Хора, мисля това да е всичко за този клип. Надявам се да ви е харесало, ако е така, дайте палец нагоре. Абонирайте, ако не сте се абонирали в този канал. И ще се видим пак следващия път. Бай-бай!